Тя, моята хилка те бие сама, независимо кой играе с нея, разбираш ли? Тя е научена. Пепина обратно се играе с тази хилка. Да, тая червената е по-мека. Ajde, dve svinje. Ajde, 3-1. Чакайте. Моменто. Чакай. Три. Седем. Четири. 7-4. Рамен! И това, което никой не очаква. Това е с друга хилка. Не знаем аз. 7-6. Я победи, изпираме матча. Гаси ме лампите. Гаси ме лампите сега, при 7 рамен. Не. 7-8. 8-8. Майко, за малко да се ведеш. 8-9. 9-8. 9-8. Не. 8-10. Три задки да ме изпусна. Може други. Боже, ама тази хилка не мога да вземеш. Ти ще ме биеш тази хилка, ако игра. Няма хилка. 11-8. Добре. Сега си го пускаш, бе, пуст чук.